Здравейте! Ето, сега ви може, дано ви хареса тази клип. Да, нямам се. Страхът ни е държал живи с векове, както и до ден днешен. Затова днес сме ви приготвили 10 смразяващи кръвта видеа, които да събудят примитивното във вас. Внимание! Не можем да гарантираме за достоверността на видеата, които сме ви предоставили. Сами можете да прецените дали ще повярвате. Ужасяващо гледане. Виждали сме подобни видеа със същото момче. В това видео се вижда как то си показва глава